Аз съм Георги Палазов, биш пловец. Отдал съм 20 години на спорта. Опитвам каквото мога като екстремни спортове. Винаги си поставям нови цели, никога на едно място, винаги в движение. Мисля, че съм добър човек. Девиза ми е тъпи упорит, продължавай, гони си целите. Недостатък в мене. Аз съм от индивидуален спорт и там обикновено малко се развиваме така малко егоистично. Нощни клубове твърдо не ходя. Тия работи, където ги правя екстремните, не са за да избия комплекси, просто трябва да изпитам всичко в този живот. Не мога да летя, искам да летя. Най-голяма свобода изпитам с колелото. От всички превозни средства, колата е най-нужна, колелото е най-удобно, мотора е най-голям кеф. Камъка стижа на мястото най-вече, самата държава си ми харесва. В момента истински щастлив ме прави това, което правя в България и че нещата се получават. Обичам да съм край морето. Изпитваш се чувство на свобода, когато си сред природата. Обикновено, когато си там, се наслаждаваш на това, което е около тебе и забравяш за всякакви други неща. В екип мога да работя. Поне така си мисля, до сега не ми се е случило да имам някакви проблеми в някакъв екип. Как биха изглеждали идеалните са екипници? Да са готови за приключения. Живеят се в тях, да не може да го издържиш, да не могат да седят на едно място. Да са готови за всякакви неща, включително и за много тежки. Най-вече са готови за забавления. Пускам се в приключението на Експорт България, защото това отговаря напълно на моята същност, на моя живот, на моята идея какво искам да ми се случва, за приключения, нови неща, нови срещи, нови знания, обогатяване на житейския ми опит. Експорт България!